19 000 полицаи бяха изпратени в Бавария, за да охраняват митинг на антиглобалисти и леви организации. Протестът е заради предстоящата среща на лидерите на страните от G7. Курорт Гърмиш, Партенкирхен ще се съберат 12 държавни и правителствени ръководители, които ще обсъждат широк спектър от теми, като използването на енергийните ресурси на планетата и устойчивите на антибиотици, бактерии и вируси. Въпреки че митингът беше многоброен, протестиращите бяха по-малко от полицаите. Демонстрацията мина без сериозни сблъсъци, но невижданите мерки за сигурност остават.